Майнкрафтери, сега се намираме в първия етаж от Empire State Building. Тук си сме тук. И заедно с нея наблюдаваме, виждате тази прекрасна панорамна гледка на... Някои хора снимат гледката, други снимат телевизора. Кой каквото му е интересно в крайна сметка. Здравейте, Майнкрафтери, аз съм Вики Чено. В момента се намираме в Ню Йорк. И в момента, не знам дали ще може да видите, но е това високо чудо нагоре. Това е Empire State Building. И ще ви направим една виртуална разходка. Това е главната зала на Empire State Building. Това, което държа в момента в ръцете си, са билетите за Empire State Building. Обсерваторията, до която се качим и ще наблюдаваме панорамна гледка на целия Ню Йорк. Сега заедно с тези хора вървим нагоре. Много яко се просто вълнувам, винаги съм искал да се изкача на тази гигантска сграда. И подобно от Чикаго, както това с тази панорамна гледка, да, много ви хареса. Сега ще имат същата, но от Ню Йорк. Надявам се да ви е забавно, защото за мен е изключително яко. Здравейте, Майнкрафтери! Сега сме в 80 етаж на Empire State Building и сега виждате всъщност всички тези високи гига-мега структури. Изключително красива гледка, брутално, яко е тук. Там има доста сгради, които са изцяло остъклени и се виждат отражението в други сгради, което е много яко. Като стигнем до другия етаж, ще ви документирам още по-високо как изглеждат нещата. Тук си смене тук. И заедно с нея наблюдаваме, виждате тази прекрасна панорамна гледка на Ню Йорк, града, който никога не спи. За вас вече това не е непознато, защото в Чикаго показах подобна панорамна гледка, само че не е чак толкова грандиозно, колкото Ню Йорк. За да осъзнаете какъв е мащаба на Empire State Building, сега ще ви покажа. Ето тук, това е самата схема на Empire State Building и тук е сравнен с други гигантски структури, които са ви по-познати от Европа. А именно Eiffel Tower. Така че може да добиете представа колко гигантско това нещо е тук. Само забравих да вметна, че също Empire State Building е 1250 фита над земята, съдържа 57 000 тона стомана, 10 милиона тухли, просто огромно нещо, 6514 прозореца. Някои хора снимат гледката, други снимат телевизора. Кой каквото му е интересно в крайна сметка. Виждате как дебне да излезе на Empire State Building и на рекламата. Японки баби. Какво очаквате? Вижте как дебне просто. Охо, тук е дядото и той се включва. Да не изтърве. Разочарова се бабата, че няма повече неща, които да мога да снима. Само човека да не снима, не? Вижте. Но наистина, гледката е страхотна. Надявам се на вас да ви допада. Някакви хеликоптери се чуват, ама аз не ги виждам. Ето. Ага. Не знам ли се вижда решетката. Хеликоптериньо. Но скандално яко. Майнкрафтери, в момента се намираме в Ню Йорк Сити, както знаете от миналата част. И в момента се намирам на ъгъла на 34-та улица с 5-то авеню и 6-то авеню. И там отсреща виждате Victoria's Secret. Може да познаете къде е Мимка. Аха, точно така, Victoria's Secret. Да, така виждате, тук има супер много шопинг улици с разни страхотни американски магазини, като Macy's, например. Има Forever 21, H&M, всякакви там женски неща.
Само исках да добавя, да видите Empire State Building, как е светен през нощта. Вижте колко е яко и колко е високо. Следващата интересна сграда, виждате как светка яко. Магазина на H&M. Охо, височки сгради. И ви ги демонстрирах вече, но все пак нека ви още един път Empire State Building, защото е много яко. И така, следващата спирка, която ще видите след броени минути е Times Square. И в момента ще ви разходя леко из Манхатън. Но много странно нещо, което забелязвам аз за американците е, че минават на 8 метра от тебе, без да ти пречат по никакъв начин и ти казват excuse me. Някакво такова деликатно тихо, а също време си духат носа и нищо не казват. Много странно. Интересни хора. Сега, предсмъртно, за батерията на камерата ще ви покажа една изключително светла нощна част на Ню Йорк, именно Times Square. В момента се намираме точно там, това всичките екрани, които виждате, всички хора се снимат в Ню Йорк през нощта, Манхатън, не знам си какво, кой кога не спи. Това е мястото тук, виждате, в момента е 11 часа и виждате пълно с хора. И стигнахме до най-централната част на Times Square. Вижте, тук има железният човек, има Спайдерман е тук, Суперман е тук. Няма железен човек, напада ми, каза, ще го туширам. Шакира, ще го върна. Виждате някакви бебета, някакъв дебел Спайдермен. Всякакви идиоти. Но това е най-централната част на Манхатън. Виждате Times Square. Инвикт, охо! Само да демонстрирам, нали? За Бога. И аз имам такъв часовник, много яко се взех от Бахамите. Нали, да се знае. И ето сега ние сме в Times Square. Не е снимка. Тук някакво много известно нещо на Дисни има, не знам точно какво е. Вижте какви Samsung монитори. Лобница. Макдоналдс на всеки метър. Много яко. Това е единственото място, в което се кефя да гледам реклами. Майнкрафт, какво ви кажа, тук интересни неща се случват. Виждате? Някакви голи жени се снимат с мъже. Не знам, това не знам дали мога кача в YouTube даже. С последни кадри преди ми падне батерията, вижте какво има тук. Двоетажен магазин на MM. Мисля да прекарам тук неща. Ще си накупя разни неща. В момента се намираме на Бродвей, но ексклюзивно ще продължим утре.